Замислял ли си се, защо някой, който изглежда силен и властен, всъщност изпитва нужда да наранява и подчинява другите? Спомни си за побойника в училище, който винаги избира най-слабия, над когото да доминира. Или за романтичен партньор, който ти обеща любов, но вместо това умишлено те унижи и дори те нарани физически. Според теб, защо го направиха? Може би си мислиш, че е заради злоба, жестокост или просто защото са лоши хора. Но истината е много различна. В това видео ще разбереш защо жертвата и агресорът са двете страни на една и съща монета. Ще откриеш какво ги свързва, каква е скритата им болка и най-важното, как можеш да излезеш от този цикъл. Защото когато разбереш как работи този механизъм, вече няма да гледаш на себе си или на другите по същия начин. А знаеш ли какво се крие зад очите на един агресор? Това може да е съученикът, който винаги е търсил начин да те унижи пред всички. Може да е шефът, който системно ти показва, че не ставаш за нищо. Или може да е партньорът, който те е мачкал, въпреки че си му дал всичко от себе си. На пръв поглед изглежда, че тези хора имат власт, сила, дори контрол над живота ти. Но вътре в тях се таят същите чувства, които изпитваш и ти. Болка, страх и чувство на безсилие. Това е ключът към разбирането на динамиката между жертвата и агресора. Защото зад всяко действие на насилие, зад всяка подигравка или обида, стои човек, който някога самият той е бил наранен. И тук идва прозрението. Агресорът винаги първо е бил жертва. Момчето, което те е тормозило в училище, вероятно и него някой вкъщи е тормозил. Може би имал баща, който е викал по него или го е бил, когато не е бил послушен. Той не е знал как да се справи с болката си, е започнал да я излива върху другите деца в училище. Не защото е силен, а защото се е чувствал безпомощен и се е страхувал да остане сам със своята болка. Когато вижда болката и страха в очите на децата, които тормози, той за момент се чувства силен и важен, за разлика от побоят или тормозът вкъщи, които му носят усещане за незначителност. Нещастният иска и другите да са нещастни, за да не се чувства сам. Чувал си, че нещастието обича компания. Разбира се, това не оправдава действията му. Не значи, че е прав. Но това ти помага да видиш, че агресорът и жертвата са две лица на една и съща монета. В основата на това стои усещането за безсилие. И жертвата и агресорът носят в себе си страх, чувство за отделеност, усещане, че никой не ги обича и скритото убеждение. Не съм достатъчен. Не заслужавам. Разликата е в реакцията. Жертвата се отдръпва и се затваря, а агресорът избухва и напада. Но и двамата тръгват от едно и също място. От липса на любов към себе си. Като две деца, които не знаят как да излязат от състоянието, в което са попаднали. Чудил ли си се защо често жертвата избира да си остане жертва? Може би познаваш човек, който постоянно казва: "Ох, сега на мен се случват лоши неща, никой не ме цени, всички ме използват." Но самият той не прави нищо, за да промени ситуацията. Не предприема различно действие и остава завинаги в ролята на жертва. Защо ли? Защото има скрита полза от това. Така получава внимание. Защото вярва, че ако не се оплаква и не страда, няма да бъде забелязан. А той много иска да му бъде обърнато внимание. Но това постоянно оплакване и страдание държи човека в много ниска вибрация. Един затвор без изход. Духовната перспектива на тази идея е, че душите често влизат в физическия свят с група сродни души, за да изживеят живот на Земята и взаимно да си помогнат да освоят дадени житейски уроци. В един живот ти можеш да избереш ролята на жертва, а твоя сродна душа тази на агресор. Следващия може да си размените местата, за да преживеете другата позиция. Ти ще си агресор, а другия ще е жертвата. И това не е карма или наказание, а свободен избор на душата. Ти просто искаш да балансираш енергията си, като изпиташ
в същата ситуация от другата страна, да имаш различна гледна точка. Може би затова понякога се чувстваш необяснимо привлечен или отблъснат от някой човек, защото усещаш, че с него вече сте играли подобна игра. Жертва, агресор, агресор, жертва. И ще продължите да го правите, докато не си научите урока. Какъв е урокът ли? Че всички онези негативни убеждения, като аз съм сам, аз съм безсилен, не ме обичат, не съм достоен, просто не са истина. Истината е, че ти си важна и незаменима част от всичко, което е. От Бог. Ти си вечна душа, която никога няма да умре. Ти си обичан. Ти си достоен още от мига, в който си се родил. Разбери, ако не беше нужен и достоен за творението, ти изобщо нямаше да съществуваш. Предполагам, че вече се питаш как да прекъснем този цикъл. Когато осъзнаеш, че ролите жертва-агресор са просто игра на ума, можеш да се изправиш и да кажеш: аз съм достоен, аз съм обичан, аз съм важна част от всичко, което е. Всички около мен са друго мое аз. Наранявайки друг, аз наранявам себе си. Давайки разбиране на друг, аз го давам на себе си. Да гледам на света през сърцето си е излизането от този омагьосан кръг. Така прекъсваме цикъла. В заключение, запомни, че агресорът преди да стане агресор е бил жертва. И двете страни предварително са се договорили да изиграят тази роля в тази игра. И ролята, която играеш в този живот, е временна. Тя не е истинската ти същност. Истинската ти същност е, че ти си мощна и вечна душа. Истината е, че си безусловно обичан и подкрепян от творението. Истината е, че си достоен за любов и възхищение, просто защото съществуваш. Ние всички сме просто актьори в една пиеса. И щом завесата падне, всички актьори отиваме заедно на купон. Без значение от ролите, които сме играли, без значение, че един актьор е играл ролята на агресора, други на жертва. Защото това е просто пиеса, която с голям ентусиазъм сме се съгласили да изиграем, с цел да научим важни житейски уроци, които допринасят за развитието на нашите души. Цялото творение е изтъкано от безусловна любов. И ние имаме свободен избор в какви роли да се въплатим, за да опознаем себе си още по-добре. Това е. Благодаря, че си тук и че играеш тази божествена игра с мен. Сподели ми в коментар какво мислиш. До скоро!